Сега и към спорт. И пак този коронавирус. Очаква се и там да има някакви промени, ако тенденциите за разрастването му продължат, защото международните спортни организации надигат глас да променят, изместват дати на международни спортни форуми, включително лятната олимпиада, включително европейското по футбол. А пък сега чакаме да разберем и дали футболистите от Лудогорец ще бъдат поставени под карантина. Ето с тези теми ще ни занимава в следващите минути Надя Георгиева. Надя, добро утро! Добро утро, Митко, и на теб, и на нашите зрители. Намираме се пред националния стадион Васил Левски. И макар че, за съжаление, футбола, що се отнася до на ниво национален отбор, не е особено популярен в България, вчера може да се похвалиме с доброто, сравнително доброто представяне на европейските терени на Лудогорец, който загуби само с разлика от един гол от Гранда Интер. Малко повече обаче за това какво се случва в света на спорта, в това число и на футбола, ще разберем от спортния журналист Житомир Пенаков. Добро утро. Добро утро. Да започнем с така сравнително добрите новини за българския футбол. Лудогорец вчера достойно се представи на стадион Джузепе Меаца. Да загубиш от Интер с един гол разлика, всъщност е успех. Да, наистина, при положение, че Интер на практика вече беше класиран, резултата от вчерашния двубой може да се приеме като добър и позитивен за Лудогорец, защото български шампион показа морал, показа желание да се надиграва и в ситуация, в която нямаше много какво да спечели, все пак показа добър футбол. Така ли не, че това е двубой, който за Лудогорец беше възможност да си направи една проверка срещу голям отбор. Възможност каквато Лудогорец в българското първенство нямат. Съперник от подобна класа нямат и с един нов старши треньор, с който очевидно отбор иска да гради нов състав и да гледа напред. Това беше наистина един добър матч след загубата в Разград. А интелигентно ли не ни биха Интер с не биха Лудогорец с по-голяма разлика или просто Лудогорец наистина се представи достойно? Като има преди, че това не беше основния състав на Интер. Да, Лудогорец игра много добре. Интер видяхме, че имаха някои експерименти, направи Антонио Конте в състава. Не бива да забравяме, че Интер се бори на няколко фронта. За титлата в Италия, за купата на Италия, европейски турнири. Имат много важен матч с Ювентус, който им е в момента абсолютния приоритет. От тази гледна точка беше нормално да не играят с всички титуляри, при положение, че класирането им беше много по- сигурно след победата в Разград, но това не омаловажава доброто представяне на Лудогорец и да, Интер си спечели матча, но не бих казал, че разликата от един гол е защото е имало някакво жалене от страна на Интер и някакви така, компромиси в тяхната игра, напротив, Лудогорец си заслужаваше подобен резултат. Да се върнем отново на тема футбол. Евентуалното отлагане на европейското първенство. УЕФА наблюдава състоянието на епидемията от коронавирус в Европа. Има ли вариант да се отложи европейското първенство? Естествено е много рано в момента да се говори за подобно решение, защото до европейското първенство има на практика 3 месеца и половина. Предостатъчно време, за да се изясни ситуацията с коронавируса. И разбира се, европейското първенство през това лято е в такъв формат, че всъщност могат да бъдат направени промени. Програмата може да бъде много гъвкава, защото на практика първенството е пръснато в няколко държави. Съответно, ако има държава, която трябва да приеме матч и е засегната от коронавируса повече от други държави, може съответния матч да бъде преместен някъде другаде. Това е напълно възможно. Аз мисля, че УЕФА ще се постарае по всякакъв начин да проведе първенството и дори с някакви промени шампионата да има, защото би било иначе голям удар за самата УЕФА. Това е много важен турнир. Друг обаче е въпрос с олимпийските игри от Токио. Казват, че ще ги има на всяка цена. Да, японците заявиха в прав текст, че не може и дума да става за каквато и да е промяна в провеждането на олимпийските игри. На 26 март в Фукушима започва щафетата за олимпийския огън. Японците казаха, че нямат никакви планове да променят каквото и да е. Ако се наложи нещо да има като
размествания в графика, са склонни да бъдат по-гъвкави, но това е форум, за който Япония се готви от 7-8 години. Форум от много важно значение, не само спортно, това е политическо, обществено, всякакво значение, така че в никакъв случай Япония няма да допусне игрите да пропаднат. Аз мисля, че това е всъщност общото желание на всички замесени спортисти, организации, спонсори, домакини, и да се надяваме, че ситуацията с коронавируса ще бъде овладяна до 24 юли, когато е церемонията по откриването на игрите в Токио. Също така, първи случай на спортист болен от коронавирус в Италия, макар че е в C футболната серия на страната. Въпреки всичко, ако се разболят спортисти? Да, разбира се, това е един вариант, един сценарий, който съответните организации вече разработват и се опитват да вземат мерки. Например, аз мога да дам пример със световното първенство по колоездене на писта, което се провежда в момента в Берлин, тъй като има китайски отбор, той е настанен в хотел с останалите отбори. Имаше лагер на италиански отбор, който е точно в близо до Милано, в най-засегнатата област на Италия. Имат си специален протокол с Световния колоедачен съюз за проверка на състезатели, които идват от такива зони, страни, където има вече регистрирани болни от коронавирус. Има си протокол за допълнителни медицински мерки, които се вземат, и спортните организации се опитват да провеждат състезанията без смущения, имат си календари. Нормално е да има изразени спортисти, след като вече и в Европа, и навсякъде по света това е сериозен проблем, но поне за сега няма някакви големи смущения, някой друг отложен матч, но нищо за сега сериозно. Много благодаря. Спортният журналист Житомир Пенаков с оптимизъм за провеждането на Олимпийските игри това лято в Токио. Благодарим ви, Надя Георгиева, за Европа сутрин.